Здравейте, пичове! Днес отново си взех 10 рандом Steam кия от G2A. Надявам се ми се падне нещо готино. Всъщност, при да ги взема тези киове, днес си взех City Skylines, защото мисля да направя някой клип на нея. И от доста време исках да си я купя и видях, че е на намаление в G2A. Също видях, че е на намаление Killing Floor и си викам, о, окей, за 5 долара Killing Floor двойката няма ял да взимам я. И се оказва, че всъщност това е някакво DLC за нея. Така че реших да го дам това DLC на този пичага, просто му изпратих кода, дори не го познавам, просто видях, че някой от приятелите ми има Killing Floor 2 и го пратих на него и явно, да, 10 евро струва това в Steam, така че радвам се, пичага, ако си ми фен, че си ми добавя приятели, надявам се да ти харесва безплатния подарък от мене. Спокойно ще има giveaway за вас в края на клипа, защото няма да отключа всичките 10 кия. Ще използвам 8 кия и 2 от тях ще бъдат за giveaway, но останете до края на клипа, за да разберете как се запишете за giveaway-а. Така че нека започваме сега. Окей, нека видим първата игра. Activate the product on Steam. Почват се просветиите, бат. Добре, навитач съм естествено. И това е Sparkle 2 EVO Soundtrack Edition. Този път около 3 долара ми излезнаха всичките 10 игри, така че... Да, супер. Да, уникална игра, брат. Вау. Точно това се нуждаех. Така, втората игра е... Аре. Не пълна са нещо готино, брат. Аре, моля ви се. Какво? Няма такъв кили? Грешно съм го написал ли? Моля. О, ес! Road to Valhalla. Вау. Каква невероятна игра отново. Не съм учен, че ми се падат такива игри. Естествено всички знаеме, че това са пълните простоти. Всъщност, знаете, че следващата игра мисля, че вече я имам. Само да погледна. Да, всъщност следващата игра имам. Така че този кей ще бъде giveaway за вас. UFO Extraterrestrials. Нека видим следващия. Значи сега имате един кей за giveaway. Следващия ки е Агата Кристи, вау! Агата Кристи, вау, аз съм толкова неграмотен. Някаква игричка за Агата Кристи, това би било доста готино. Това би трябва да е готина игра, аз съм голям фен на такива шитове. О да, защото тази игра би трябва да бъде готина, така че тази игра според мен ще ми хареса. Аз обичам да цъкам такива стори игрички, които са някакви криминални, детективски, някакви такива пъзълчета, така че да, тази игра си е worth според мен. Тя струва 14 евро, 15 евро струва, така че окей, в смисъл, тази игра не е зле. Добре, айде им следващата игра, коя ще е. О, фак. Следващата игра е... Вече имам... Добре, значи имам още един код, който мога да ви дам. Добре, сега имате два кода за вас. Което е доста готино. Значи почва да се повтарят кодовете, което много не ми харесва. Значи явно раздават едни същи игри ги имат, които са ги взели безплатните от G2A или нещо подобно и са ги взели на ниска цена. И ги раздават едни същи игри. Elementary, my dear majesty. И ай, кое е това? Някаква много basic игричка, не мисля, че много си заслужава. Добре, следващото се мисля, че отново я имам, брат. Стига, един път съм активирал, нали, кодове от G2A и мисля, че вече имам всичко. Не, тази не би трябвало да имам следващата игричка. Аз видях, че мога всъщност да им гледам имената от киловете, да съм ги пратил, така че не е изненада за мен. Окей, не ми е валиден кода, който са ми дали. Добре, кодовете ги дават по много бълъжки начин и ти трябва да се опитваш да научкваш нещата. Unforgiving Trials. Я имам кое е това. Това не е лошо, е някакво RPG. Така че... Да, това е окей. Това бих казал, че е окей тази игричка. Аз обичам RPG-та. И то някакви такива old school RPG-та, така че... Good. Много се тъпи от G2A, защото си нямате идея как ми пращат кодовете. Кодовете са ми изпратени по най-бълъжкия начин, брат. Land Perfect Heroes. Това трябва да е, защо не пише, че съм активирал. Нямам идея, напиши, че съм активирал. Това изглежда като нещо, което аз бих го направил при 6 години, когато правих някакви мизерни игрички с гейммейкъра. Остават само още две игри
които аз ще отключа, и другите две ще бъдат за giveaway. Не, също ще има 3 игри за giveaway, знаете? 3 игри ще има за giveaway, но накрая на клипа ще ви обясна за giveaway, как ще станат нещата. Норд? Играта просто се казва Норд, така ли? Така. Просто така се казва играта, Норд. Вау. Няма да видим тази игричка. Вау, това не изглежда зле, също тази игра не изглежда чак толкова зле. Вау, в този бъндъл от 10 рандом игри всъщност не ми се паднаха чак толкова зле игри. Да, $2 е, 2 евро е реално, но графиката изглежда окей. И ревютата са микс, де, но... бих я пробвал тази игра, така че... И сега последната игра, която ще таковам, е именно... Ето тази. Айде да видим. А, естествено, че имам тази. Естествено, че имам. Окей. Добре, общо взето, какво ми се падна? В смисъл, паднаха ми се две готини игри, тази сагата Кристи и тази последната Норд, които гордо ме кефят, и плюс онази другата, която беше RPG-то, но аз вече забравих името, така че после ще изгледам клипа. Но горе от 3 игри имаш, които би ги пробвал. Останалите игри според мен са шити, не струват ден, и някои ми се повтарят, така че 3 игри ми се повтарят и тези 3 игри. Аз от първоначално не мислях, окей, не очаквах, че игрите ще ми се повтарят, и затова си викам, окей, 2 игри ще ви ги оставя за giveaway, но щом 3 игри ми се повтарят направо, 3 игри ще дам за giveaway. Плюс още една игра, която си бях купил преди време, бях си купил 2 копия, защото беше най-ефтино, Medal of Honor Airborne, която наистина е доста готина игра, преди много години се ме цъкал и мисля, че наистина се заслужава, така че да, ще раздам 4 игри, Medal of Honor Airborne плюс тези 3 рандом Steam игри. И сега се чуете как се запишете за giveaway-а. И това ще бъде много елементарно. Окей, просто трябва да се абонирате за канала, да харесате това видео и да го споделите във Facebook. И да пишете някакъв коментар отдолу, нещо от сорта на... Де я знам, примерно игри на латиница го напишете. Напишете игри на латиница. Защото така ще мога да ви потърся с Ctrl F да маркирам колко хора са написали игри. И в random.org ще го изтегля. Допълнително ще направя клип, ако не ще го посна на Facebook страницата ми, кои са спечелилите. Така че ако искате отдолу в описанието ми е Facebook страницата, може да харесате да следите там за giveaway-а. Нагоре-долу след около една седмица ще избера 4-мата победители. И да, така се записвате. Харесате клипа, абонирате се за канала, споделете го в Facebook с вашите приятели и така нататък, те се запишете ако искат, и просто долу в коментарите напишете игри, да я знам, за да мога по-лесно да изтегля победители, да не се занимавам с глупости. Сигурно не, сигурно има друг начин, ще потърси друг начин да изтегля, нали, победителя, но за сега това мисля, че е, нали, най-добрият начин, така че 4 от вас ще имат късмета да спечелят тези невероятни игри, де. Всъщност, Medal of Honor Airborne е наистина доста готина игра, така че поне за нея си заслужава да се включите в този giveaway. Другите три не бих казал, че много си заслужават, но да я знам, Free Games, брат, по толкова ви пука. Ако искате още такива клипове, напишете долу в коментарите, ще си губа парите за тъпи G2A кодове и за G2A война, брат. Така че да, това е всичко от мен, надявам се да ви е харесал клипа, включите се в giveaway-а и чао!